Дами и господа, дами и господа, този поздрав специјално направен за един талантлив. Мајстор најдобрија за Бруно Техника. Авела Каја Гилитаро, за најдобрија мајстор Итало, Бруно Техника. Од Димитровград поздрав керава за всички колеги. О, Бруно мајстори, златните ръце, Роман Ендике на Кана, Консиона и Баро, Мена Хоратинава Бут, Месикавава Ромален. Вали гарми на Бруно Техника, пак му върви на Бруно Техника, винаги му върви на много обекти, на много къщи. О, Бруно Техника, о, няма втори, Анди Димитровград. Гледайте сега име и авторитет сега. Всичко сам постигнал, сам се издигна. Има златна ръка и най-красивите инструменти. Гарми на Бруно Техника, пак му върви на Бруно Техника, винаги му върви на много обекти, на много къщи. О, Бруно Техника, ти шунен совакерел, цяла Димитровград ме познава, знае как работя. При мен няма ханта-манта, само ми подайте ключа и оставете ме да ви покажа кой е шефа. От нищо нещо прави той, показва ви таланта. Вали гарми на Бруно Техника, пак му върви на Бруно мајстора, винаги му върви на много обекти, на много къщи. Нешунено Бруно Техника, о, патрони, о, тарикати, о, зорало, о, барвало, леле, о, баро, а каде о саврете джамен, ме фамилија Бруно Техника, пълен му е банкомата, моята ръка вие няма как да вземете. Бруно Техника се ражда един път, това е човека за 100 човека, телефона му не спира да звъни. В мазилки 3D тавани, пак ще ви разбия марката. Една Бруно Техника, какво друго да говоря, всеки го знае.